Здравейте, приятели! Това е моя YouTube канал, в който вие може да научавате полезни и интересни неща за мъжкия стил. Последете страниците ми, защото всеки ден аз качвам нови и интересни неща относно мъжкия лайфстайл и мъжкия начин на обличане. Днес ще говорим за един много малък детайл, който може да преобърне нещата във ваша полза или против вас. Това видео е, разбира се, за хората, които са абитуриенти тази година и за хората, които ходят с костюми и работят с костюми ежедневно. Просто бих искал да ви кажа, че има един малък детайл, който може да обърне абсолютно всичко и говори повече, отколкото вие очаквате. И това, разбира се, е възела на вратовръзката. Нека да ви разкажа повече за какво става въпрос. Когато видите ето такъв възел на вратовръзка, ходите с такъв възел на вашата вратовръзка, това говори за по-ниско качество на костюма, човек, който не носи костюми, лоша изработка в предната част или неща с подлепващо, защото повечето марки, които не разбират добре стила и в частност не са толкова запознати и са от по-ниския клас, което няма лошо, правят този възел на вратовръзките си навсякъде на всички техни кампании. Това е двоен възел и той е изключително остарял и не работи добре. Съответно, топ марките за мъжка мода, които са в топ 5, винаги правят възела на вратовръзките си ето такъв. Той е съобразен с всички последни модни тенденции и седи по най-красивия възможен начин. Дори да си вземете костюм, който да е ефтин и обикновен, дори от Турция или няма значение откъде, и да е сподлепващо и да не става, по възела на вратовръзката аз и други модни експерти можем да разпознаем облеклото откъде е и горе-долу колко ви е струвало. Така че, приятели, вместо да носите скъпи неща и с един възел да ги направите да изглеждат подценени, вие с един възел, правилния възел, можете да направите ефтиния костюм да изглежда блестящо. Така че научете този възел, той е единичен, най-обикновен възел, който не ви струва абсолютно нищо. Няма значение дали е на церемониално събитие, няма значение дали е на ежедневна бизнес среща или каквото и да било. Просто направете този възел, защото всички големи брандове го правят. Той изглежда прекрасно дори и с ефтин костюм. Разберете, в повечето случаи костюма няма такова значение откъде и колко е скъп, когато детайлите са добре направени и са пипнати. Възела, дължината на ръкава, дължината на панталона, широчината на костюма, широчината на панталона на костюма, реверите, широчината на реверите, това дали е с един шлиц или два шлица. Всичките тези детайли говорят повече, отколкото марката, която сте си купил. И класните марки използват само класни детайли и класни специфики за своите сака, за своите костюми, за своите възли на вратовръзка. Така че те са се съобразили изцяло с това, което работи, което е модерно в момента. Не забравяйте да го практикувате. Направете от по-ниския клас по-висок клас. Вие бъдете разликата и наистина направете нещата така, както трябва, а не така, както от ефтиния клас ви предлагат да го направите. Забравете двойния възел. Това е изключително грешно. Нещо друго, което бих искал да споделя относно костюма и това какво да не носите абитуриенти, за да не изглеждате фалшиво и да не изглеждате елементарно на вашия абитуриентски бал, е да не носите квадратни костюми. Тоест, какво имам предвид? Вашия костюм не трябва да е с формата на скуер или квадрат. Той трябва да бъде заоблен в горната част. Тоест, както виждате, не съм квадратен и на мен не ми трябват такива квадратни форми, за да изглеждам добре. Повечето марки, които правят с подлепващо предната си част и са най-обикновени марки, такива може да срещна в Турция и навсякъде, дори в България има, те имат един square shape. Това означава квадратен силует и най-вече на раменете просто е прекалено твърдо тук и тук в рамото. Това, което правят, те го правят, защото не знаят какво трябва да направят. Съответно, ако ви имате square shape или квадратен силует или правоъгълен силует, тогава вие изглеждате съвсем
не както трябва, дори да сте с най-подходящия костюм. Ако се загледате в гардероба на баща ви или на някой човек, който от по-предишно поколение от вас, ще видите как той има сака, които са точно този square shape, който ние не носим в момента, защото ние сме в 2024 година и носим само заоблен силует, който да е окей, да е втален тук в тази част, но да не бъде square горе и долу. Тоест прибран силует с оформени хубаво рамене, а не допълнителни подпънки, които повдигат рамото. Нещо друго, което също би било полезно е дължините. Задължително дължината на ръкава трябва да бъде с 10 см от палеца до частта на сакото, до началото на сакото, не по-дълга, защото така ще ви закрие ризата, а по стандартите на доброто облекло и добрия етикет, ризата трябва да се подава 1 см или сантиметър и половина максимум под ръкава на сакото. Друг интересен фактор в облеклото за абитуриентския ви бал е, че вие трябва да бъдете по-класическо облечени според моите правила, защото ако се опитате да разчупите изключително много, отидете с дънки или отидете с някакви спортни неща, вие ще изглеждате неадекватно. Така ли е, че вие ходите през цялото си ежедневие с худита, с дънки, с широки панталони, с баги фит? Не е нужно и на бала ви да изглеждате така. Може да си вземете костюм, който да е супер строг, но да има правилната форма, да бъде с широк панталон отдолу, както носите в ежедневието си, но не и дънки, не и спортно облекло. Разберете, това ще ви принизи не само в очите на вашите преподаватели, на вашите съученици, ами това ще ви свали долу и спрямо мнението на вашите приятели, на вашите близки. Така че не мислете за това дали ще носите костюма, който си купите само за абитуриентския бал, само един път. Защото така е с всички. Едва ли Брад Пит или Джордж Клуни или някои от по-младите актьори носят костюма си, който са си купили за Оскарите, ежедневно и го носят всеки ден. Съответно, това е облекло, което изисква само събития, така че разберете, че това е част от нашия гардероб, но не е нещо, което вие трябва да употребявате постоянно. Така ли е, че имате много неща, които не носите, със сигурност ще изглеждате добре и ще бъде добре, ако си купите само за повода костюм, който да бъде елегантен, изящен, с хубава вратовръзка, с риза и да изглеждате блестящо на вашия абитуриентски бал. Още нещо. Бялата риза. Бялата риза е изключителен елемент в цялото мъжко облекло. То е фундамента. В много от случаите в България бялата риза се разбира под облекло, което се казва сервитьор или нещо останало. Вижте, бялата риза, направена по вашите мерки, изглежда добре на вас, може да бъде облечена с дънки, може да бъде облечена с костюм, може да бъде сложена с вратовръзка и навити ръкави, може да бъде по много различни начини и повярвайте ми, бялата риза ще работи много по-добре за вас, отколкото всякакви други шарени, цветни и различни неща на вашия абитуриентски бал. Бялата риза е фундаментална за бала ви, защото ако се направи с вратовръзка, ще изглежда по един начин, ако се направи без вратовръзка, ще изглежда по втори начин, ако се направи с фишу или с бандана, ще изглежда по трети начин, ако се направи дори с бельо отдолу, както сега се носи с потник или с нещо друго като втори слой, ще изглежда по четвърти начин. И така имат супер много опции с нея да изглеждат адекватно. Затова не бягайте от класиките, приятели. Просто направете така, че класиките трябва да имат нова форма, нова кройка и подходящ вид в днешно време, за да изглеждат адекватно на вас. Но те си остават класики и никога няма да остареят. Няма да изглеждат като сервитьор с селект, няма да изглеждате като сервитьор с бяла риза, защото вие ще ги направите така, както трябва да се носят. Вталени или не, с навити ръкави, с вратовръзка, небрежно или не, или дори спретнато, няма значение. Въпросът е, че те ще изглеждат прекрасно на вас. Класиките са фундаментални в стила на един мъж. Още нещо, дължината на сакото, което вие трябва да си вземете, трябва да бъде до
до началото, до кокълчето, ето тук на палеца, или най-много до средата на палеца. Но никога до края на палеца или до ето този кокъл. Ето това е разстоянието общо взето, което трябва да покрива сакото. Ето до тук е добре. Тук вече става малко остаряло. Насам вече до края на палеца е изключително дълго и аз не ви съветвам да бъдете с него, защото ако извадите едно сако на вашия родител в момента, вие ще разберете, че това сако е поне ето до тук. Първо, че най-вероятно не е спрямо вашия ръст. Второ, че е вече устаряла колекция и не се носи, колкото и грубо да звучи това, то е така. И много от случаите са точно такива подценени дрехи от преди време. Разбира се, вие може да го въведете във вашия гардероб, но не и за сега, за бала, за място, където отивате или за важна среща. Просто вземете си сако, което наистина ви отива, за да изглеждате свежо, модерно и добре, а не с вехтите неща, вехтите кройки. Друга фундаментална част от официалното облекло за абитуриентски бал или за повод е дължината на панталона. Сега, има два варианта за панталон в момента, които се носят. Според мен единият е slim fit, който би могло да се носи. И втория вариант е white leg, което означава много широк крачо, отгоре да покрива обувката. Сега, и двата варианта са окей за абитуриенти, даже white leg е по-модерният вариант в момента, разбира се. И може да си изберете един от двата, в зависимост от вашата фигура и това как изглеждате. Но фундаментална част от абитуриентския костюм и костюма за работа са чорапите. Чорапите са важен елемент, защото, приятели, ако вие сте без чорапи и ви се вижда глезена или нещо друго, на абитуриентския ви бал или на сватба или на различни събития, може да направите така, че да свалите аутфита си на друго ниво, на нежелано ниво, просто да го сринете. Вижте, ако преди 5 години е можело да го направите и изглеждало интересно, екстравагантно и красиво, сега вече всеки го прави и хората, които не разбират, дори го правят. И в крайна сметка това малко обезличава и обезценява вашата дреха. Така че по-добре, сложете чорап, сложете подходящия чорап. Да, знам, не е лесно да се комбинира чорап с костюм, но го направете по финния начин, по елегантния начин и съответно със сигурност ще изпъкнете, вместо да свалите вашето ниво надолу чрез облеклото. Това беше от мен. Аз ви съветвам да последвате моите мрежи, така ще научавате повече съвети относно мъжкия стил и ще може да ги прилагате по-бързо. Разбира се, за тези от вас, които вече са по-напреднали, могат да се включат и в моята менторска програма, която помага на мъжете да изглеждат по-добре и да се стараят повече и да се научат да се обличат модерно и добре спрямо тяхното телосложение, спрямо тяхната мярка, спрямо техния начин на живота. А за да направите това, просто трябва да отидете и да цъкнете върху линка, който е в моето био и аз ще се свържа с вас. До скоро!